председателе, почитан председател, почитани колеги партийници, почитан колега Панчо Орцев, стана не знам откъде да почне. Както ще рече колегата, кажете един километър път, ще направите един апарат в болницата, дали го нанесе. Защо еднъж ви сметат ликовите спомениците, друг ден цената, трет ден нивната бройност, но то е факт. И имаме нашата култура, нашата идентитет, нашата македонска история. И не трябва така, колега Панчорцев. Сега, значи, обрат не трябва да приемем по струница. Все, що направи градоначалник от Заев. Хубав площад, търговски център, фонтани, сгради в градският парк. Сега на едно ще биде и хотел по сърцето на градския парк. Сгради едонът на една бивша ще се градат. Езерце ще викате. Все това е хубаво. А не знам защо плюете по проект от ОДЕ 2014. Как в Македонец сте вие? Или Гърция е въпрашени? Да, България, точно. България излезе първа и не призна под суверен независна република Македония. Да, господин Макридули, инвестирав, затова що кога дойдов кай вас, сега ке ви отговорам. Сакам тук да ме чепнете ви от СДС. Кога дойдов, в социал-демократски отсоец, тогаш дойдов со еден ваш висок функционер, на Бикачка доле имаше ресторант или кафич, не секам што беше, ми рече седни доле, а тоа ли беше? И се качи вгоре и имаше еден генерален секретар, со мустаки беше, и ми вели, абе, шо се занесувате вие, каков проект тие работи, вика. И ми отвора филото във вата и вика, треба да се стави нещо добро, па за да помена тие работи. Е, сега. Но за тоа друг път кезго. Кажете, господине Панче, за площади, колко анекси се подпиша? Фонтаните во Струмица, колко коштат? 150 000 евро. 33 палнина, по колко се набавени?